Здравейте, приятели! Ви отново са в моя канал. Аз съм Дария. Днес ще избягаме от училище, докато... Днес ще избягаме от училище. Сега минаваме тези нива. Да, разбира се, докато не умра. Значи, скоро след тази част, която в момента гледате, ще снимаме минаване на обита, докато ви разказвам страшни истории за самата игра Roblox. Между другото, пишете долу в коментарите коя искате да бъде следващата игра, в която ще говорим за страшни истории за Roblox. Съжалявам, че умирам, просто невъзможно да умирам. Да, пишете долу в коментарите коя да бъде следващата част, коя да бъде следващата игра, в която ще играем да разказваме страшни истории за Roblox. Пишете каква история искате да бъде или ако имате други идеи, искате да правим някакви други части, пишете какви. Всеки каквото иска. Значи, ако сте съгласни с моята идея, ми пишете каква да бъде играта, в която разказваме истории за Roblox, страшни. И заедно с това напишете за какво да ви разказвам страшни истории и малко по-подробно да описвайте историите и разкажете малко повече за тях. Пък ако не сте съгласни с моята идея, предложете някаква друга игра, която да играем с вас. Така. Мисля, че това е лесно. Просто много